Вместо да се опитваш да станеш богат, просто опитай да не бъдеш беден. Ето какво правят бедните хора. Започват много проекти, но не довършват нито един. Мислят, че да разбираш основите и да прилагаш основите е едно и също нещо. Предполагат, че приятелите ще се държат като приятели, когато стане въпрос за пари. Дават обещания, които после нарушават и най-вече към себе си. Смятат, че всеки, който прави пари, или е по-умен от тях, или по някакъв начин имал по-добър старт. Лесно се разсейват, държат повече на това да изглеждат умни, отколкото да действат умно. Мислят, че да поискаш помощ е слабост. Очакват всичко да е лесно. Винаги обвиняват нещо извън себе си. Търсят едно нещо, което да им реши всичките проблеми. Вярват на собствените си лъжи и за капак на всичко женят се за човек, който харчи повече, отколкото те самите изкарват. Ако на теб ти е писнал фалшиви гурута, които обещават бързи пари, тази бизнес общност ще ти промени живота, защото има истинска стойност. Просто кликаш линк в описанието, избираш общност и влизаш при стотици хора като теб, които градат истински бизнес. Всяка седмица се учиш от ментори, които са генерирали милиони, а не на празни обещания. Стъпка по стъпка получаваш всичко, което може да ти трябва от хора, които вече са го постигнали.